Така, хелло хора, здравейте хора, трети епизод е тук за вас, генериран от мен. Така, в предният епизод, който ви говорих, бяха двата острова, които мислих да свържа, но няма да е в момента това нещо, заявно ще е по-напред, за в бъдеще. И в момента ще си продължим острова, като трябва да, нали, дърт, трябва да го засипем целият с дърт. И се надявам през това време да такова, да, нали, да се please open chat, в момента, какво, трябва да запълним ето тези, всъщност тези неща трябва първо така, не ги запълним, както ви казах. Така, насякъде има торчове, така че не би трябвало да е проблем. Интересно ще бъде. Просто искам на някакво този да е някакъв главен остров, който свързва всички останали острови. Нали, да е някакво... Да е интересно. Един вид. Нали. Защото всеки... Всичко си има интерес и... Да. Добре. Чакайте малко. Това. Трябва ми лопата. Това ще е. Ще ми трябва лопата. Да кажем, аз съм осветил навсякъде, но на места няма осветено. И идва точка. Което е уникално. Да кажем, че аз трябва да влезна пак в цените, за да си намеря и да се направя. И да кажем, че там няма да се спални нищо, защото аз нямам там нещо, което е спалва, няма да съм аз там. И няма как да ме спални точно това. Ще знам. Просто те виджери трябва да ги пазим, за да ги... нали. Обаче, ноу. Няма да ги пазим. Така, сега трябва да им да си направим още една такова. Явно това ще са епизодите в началото. Да си направим... Чакай малко... Дърво. Ще да правя дърво, окей. Така, пръчки. О, легло може да си направим. Кво? Оу! Къде е леглото? Ето го. Лягам. Супер. Добре, респаун поинт. Да, легло. Добре, трябва ми чест също. Трябва чест. Всъщност това тук трябва да го запуша. Ще го запуша с нашия тук голям приятел. Нали. Между другото, тея може да ми потрябват за, нали, тухли. Защото само те такива се... Нали, тухли. И да. Това също го туря тук, защото това не ми трябва. Като цяло единственото, което трябва да пестим е дърт, защото аз всичко ще го правя дърт. И само това ми трябва в момента. Даже и тук, да. Това... Явно... Наистина ще ми трябва лопата. Добре, има място за лопата, така че сега ще направим лопата вече.
Даже една, две, три, четири. Четири опаци да има там. И сега копаем. Всъщност след това трябва да го изкопаем, защото това ще ми трябва. Да кажем, това не е никакво много, ама... ще се трябва. И вече това вече мога да запушим с, нали, нашия добър приятел. Да. Така. Стават много трудни нещата, но пък се променя всичко, цялата структура на острова. Между другото, явно, ето тук покрай това ще бъде пясък или не знам. Или дърт, трябва да си избира. Защото мисля да има някакъв като плаж. Но явно няма да е тук този плаж, защото... Не. Просто тук мисля в началото да е. Може би там долу ще е плажа, където ще сложа и това. Ще сложа и... да разтека това да... То трябва и както се дава на кантът, че ще има някаква пустиня. Няма да е тук обаче. Тук ще е нашата база. Както казах... Няма много дърт, мисъл, тук е лошо, че няма много дърт. Ще трябва да копая друго място. Трябва да изравня другия остров и този дър, който ще изравня онзи остров, да направя и това. Може би тук ще има, нали, между дъното, нали, някакво като стъпалалище, някакво е такова да бъде, нали, което... Да кажем, че ще бъде ето така. И тук отгоре вече ще има... Да. Да, тук отгоре вече ще има да. А плажа... Плажа може би е тук ще бъде. Може би е това ще бъде плажът. Нали? Така, тук... Слагаме това.
Да, окей. Просто моята идея е някаква шантала, но е интересна. Да, пораснаха тук дървета. И това ще бъде. Надявам се да ви харесал този епизод. Bye.